Госпожо Желева, община Стара Загора организира няколко дневен инфотур с участието на десетки туристически оператори от цялата страна. Какви цели си поставяте с него? Целите са да опознаят Стара Загора, да преоткрият това, което ние имаме, защото ние имаме изключително богато културно-историческо наследство. Имаме атракциони, които могат да бъдат интересни както за групови посещения, така и за индивидуални туристи. И в една година, в която туристическия бранш беше жестоко ударен от силата на коронавируса, ние трябва да подпомогнем и хотелиерите, и ресторантьорите, и туроператорите с каквото можем. Затова се обърнахме и ние към вътрешния пазар, към вътрешния туризъм. В разговори вече с някои от туроператорите всъщност видях и се убеждавам в нашия правилен подход. Само искам да вметна, че тази инициатива, в която участват 51 туроператори от цяла България, всъщност много ни помогнаха старозагорски туроператори, за което много им благодаря, защото те използваха личните си контакти и на тази база поканихме фирми, които правят вътрешен туризъм и които и в годините, в които не е имало корона криза, също са се обръщали към вътрешния пазар. Благодаря и на Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите, които предоставиха своите бази, отвориха ги и през тези няколко дни ще покажат както кулинарни изкушения на своите гости, така и самите бази, защото за туроператорите базата е изключително важна, какво им предлагаме, на какво ниво хотели. И аз наистина им благодаря на колегите от целия туристически в бранш Стара Загора, които приеха тази идея много при сърце. И буквално от месец и половина всички заедно, ръка за ръка, изработваме програмата. Тя се промени многократно поради причината, че интереса беше много голям, надграждахме постоянно и сега очакваме обратния резултат. Това, което казах преди малко при срещата с официалната част с туроператорите, че за мен е важно изключително много обратната връзка, не само да ни кажат какво на тях им харесва, а да ми кажат и да ми покажат какво още можем да надградим. Къде трябва да натиснем, къде трябва да положим повече усилия, какво им харесва, какво не им харесва. За мен това е от изключителна важност. Защото няма какво да се лъжим. Ние стоим много близо до Пловдив, с неговите атракции, до Бургас с неговото море, до Велико Търново, до Казанлък. Но Стара Загора има своя чар, има своите предимства и тези дни ние ще им го покажем на всички тях. Имате идея да развивате и уикенд туризъм от следващата година. Какво предвижда? Тази идея беше заложена още за 2020 година, но поради кризата, която ние всички все още изживяваме, пренасочихме усилията си за следващата година. Традиционно, и това след разговори с хотелиерите и ресторантьорите, традиционно уикендите в Стара Загора са слабото звено. Те не са силни. Силни са другите дни през седмицата, когато хотелите в Стара Загора са пълни. Затова ние ще насочим много ресурси в културата и в спорта и в обществените събития, да може петък и събота и неделя да бъдат изпълнени с живот и с много-много събития. Имаме вече план, работим върху него. Видяхме миналата седмица, когато се провежди Нощта на изкуствата в петък, тогава стартира в гостияда. Видяхме и писта Стара Загора в неделя, видяхме града, че гъмжи от хора. Това е начинът петък, събота и неделя да са много силни и ние да помогнем на нашия туристически бранш и по този начин. Чуп! Това е позорът на багатурите, казвам се ви чуп! Аз! Морна мисъл и излинът. Така с приказката е опазен опита на древните, завещавани архаични и модерна хармония и сила. Силата и чистотата на божествения меч. Мечът Бага Тур. Мечът на сътворението и силата, на истината и свободата. Thank you.
споделихте ни, че за първи път идвате в Стара Загора, но все пак имате натрупани впечатления дори от краткия престой. Какви са те? Със сигурност е така. Това за изненада може би и на самата мен е първото ми посещение в града и всъщност аз съм изключително приятно изненадана от това, което виждам, от цялостната атмосфера, разбира се, много неочаквано и приятно, и същото време трябва да благодарим и на организаторите, защото те ни изненадаха изключително много в най-положителния смисъл. Какво ви впечатли от презентацията, която наблюдавахте? Всъщност впечатли ме, че има страшно много събития, които се организират в града, и тепърво това ще бъде най-много положителна и, надявам се, трайна тенденция за напред. Това ще се отрази не само за възобновяване на туризма, но и най-вече за да се стимулират повече млади хора, и не само млади, да опознават, да пътуват България, да си опознават местните празници, които се надявам да станат и международни в някакъв момент. Така че най-се впечатлих към момента от многото събития, които са предвидени за 2021. Дано да имаме една успешна такава туристическа и не само, за да могат много от нашите клиенти и съответно други посетители да могат да се възползват от тях. И да си пожелаем и здраве. Разбира се, не на последно място. Здраве и повечето хубави поводи за срещи.